Потвърдихте ли вашия отказ и пред президента? Да, говорих с президента Йотова и отново потвърдих това, което заявявам на българските граждани още в момента, в който беше издигната моята кандидатура за омбудсман. И моето искрено и вътрешно убеждение, че омбудсмана като независим орган, който трябва да защитава правата на гражданите тогава, когато държавата действа или бездейства в техен ущърб, няма място в изпълнителната власт. Това се потвърждава и от последните няколко месеца, в които аз бях избрана за омбудсман. За същия период пред миналата година е имало 3 пъти по-малко жалби на граждани, отколкото в периода, в който има омбудсман. Което означава, че за българските граждани е изключително важно да имат човек, действащ на тази позиция. След година и половина не мисля, че е редно отново да изоставяме българските граждани и те да останат през защитник на техните права.